Какво мислиш за изкуствения интелект? Не изкуственият интелект ще уволни хората, а хората, които използват изкуствения интелект, ще заменят хората, които не го използват. Започвайки от създаване, редактиране на текстове, ефективност, project management, управление на финанси, обработка на по-големи данни и просто това е нещо, без което съвременният бизнес, съвременният менеджер трябва да владее. Какво би посъветвал клиент, който тепърва ще започва да разработва своя уебсайт? Първият въпрос, на който трябва да говорим, нали, защо го правим, към кого го адресираме и каква функция ще изпълнява този сайт. И второто, може би, е да помислим как го виждаме след една година, след 5 години, колко ще бъде по-голям, как ще се трансформира, каква платформа ще използвам, какъв доставчик, хостинг ще използвам и дали имам необходимото, за да може да скалирам в момента, в който усетя, че мога да скалирам. Какво мислиш за суперхостинг? Какво за теб е суперхостинг? За мен това са хора, приятни хора, приятели и партньори, с които всъщност ние се разбираме с един ред текст през съпорт системата или просто по имейл. Много рядко стигаме и до телефони, слава Богу, да не натоварваме и да не досаме колегите от съпорт екипа.